И здравейте хора, сега ще играем ето Survival, ето тази игра. Виждали се добре? Би трябвало да се я видяли вече. Ето 5 левел съм, днеска започнах. Ето светканечки има тук. И да, сега почваме. Нямаме много време, защото и не е първото видео. Ще ви покажем кратко. От тук до тези трите това е най-хубавото. Ще пробвам да ви покажа за 60 секунди най-много колкото мога. Но не зависи от мене, нали? От тук всичките най-хубавото. Е тази бухалката. И ето и хубаво. Това не е яко. Но това го вземайте по-често. Не по-често. Вземайте го по-рядко, защото то е слабичко. Пък вижте ето и как стреля. Ако го виждате зад мене. Го виждате ли? Да. Чао хора и се видим. Ей това.